Това е Борисовата градина до езерото Ариана. Пролет е и цветята са цъфнали, а паркът е покрит с зеленина. За да не е прекалено зелена и скучна гледката, гражданите на столицата са се постарали да разнообразят с бели и сини акценти. Макар да има камери! Пейките също са скучно кафяви и някой е решил да ги освежи с бяла украса. Макар да има камери! Тук децата от малки се учат на изобразително изкуство и драскат където им попадне, защото така или иначе общината ще плаща ремонта. Макар да има камери! Тук можете да се поклоните на паметниците на Левски, Ботев, Хаджи Димитър или на маестро Георги Атанасов, например. Я върни, че май го няма паметник. Макар да има камери! На маестро Георги Атанасов не можете да поднесете цветя, но на Панчо Владигеров може. Я пак върни. Какво става тук, бе? Щом на музикалните дейци така им крадат паметниците, представете ли си какво щеше да бъде, ако решат да построят паметник на Ицето Стоичков? Той ще изчезне още при монтажа. Макар да има камери! Ето къде ми била запалката.